Общинско предприятие Обредни дейности във Враца откри днес новоизградената костница в стария гробищен парк на града. Седем са дарителите, благодарение на които е изградена костницата. Венцислав Георгиев, погребална агенция Ева, Цветан Димитров, ТРС 94, Цветелина Дамяновска, погребална агенция Почивай в мир, Борис Топалски, Опал 94, Надя Донкинска, Сибанк, Владин Христов, Ета Ниакан и Георги Петров, погребална агенция БОК. Искам да кажа, че това съоръжение, което сме го направили за, може би за два месеца го изградихме, беше по наша идея, тъй като и идея на погребалните агенции, тъй като костите, които излизат от гробове, които са много стари, над 40 години, 50 и така нататък, и даже в наредбата на Общинския съвет, над 8 години, което не си плаща гробното място и не го поддържа, можем да го взимаме. Това значи, че тия кости, които са били вътре на някой човек, трябва да ги изнесеме, защото нов човек влиза там, не е съгласен, неговите близки да бъде с тия кости. Така че тия кости се вкарват в един специален чувал, с една табелка, пише с името на човека, който е бил, и се вкарват в тук надолу. То е 3 на 3 на 6 метра дълбоко съоръжението и се вкарват, пише се в един регистър. Тук е, когато някой, не дай си, който потърси на близките си кости, ще покажем къде са, ако искаш да ги изнесеме, да се препогребе някъде, в регистъра го има. Но по принцип за такова съоръжение нормативно еднак няма никъде. Значи аз благодарение на сдружението на погребалните агенции, той има национално сдружение, те ги подсказаха да потърсим помощ от Варни, от Габорово. Там са направили по една костница, която е на 2 метра, но открична. Видях горе-долу какво е съоръжението. Вземах конструктивното разрешение от инженер Живков, той ми го даде човека с препоръки, какви трябва да се направи. И понеже пада петък, се говори, то не е разрешение за строеж, не се изисква, докато е гробница, го изградихме. Уж така беше скромно, уж само за стените, уж така. Но потърсих помощ от дарители. Съоръжението вече може да функционира. И това е една придобивка за общината. Благодарен съм на предишното ръководство, че поне не ми попречи, нали, защото може да ми попречи да направим, и го оставя да си го направим. А сега с новото ръководство, по новия екип, така ни дава гаранция, че за бъдеще подобни неща ще се изграждаме заедно и ще бъдат правени естествено, нали, с рамките на закона. За нас най-важно е отзвука на гражданите какъв е. Значи, ние предоставяме една услуга. Това е организиране на погребение. Това е нашата задача, това е задача на общината, защото гробищата са публична общинска собственост. И ние, ако не дадеме добра услуга, значи не си гледаме работата. Това ни е работата по-начало. Благодаря на всички дарители, на господин Горнишки за инициативата, която поде с изграждането на костницата. Благодаря на екипа, който е участвал в изграждането на самата костница и организирането на цялото мероприятие. Надявам се за бъдеще да работим по-добре заедно, да се сътрудничим с общината и да направим нещата така, че хората да са доволни от нашата работа. И аз благодаря, искрено го казвам.